Здравейте, приятели! Казвам се Валентин Георгиев и съм от Варна. Ще видите в предните видеа. Става въпрос, че съм доволен клиент. Сайта се казва Мартин Аудо. Закупил съм една сладолед машина. Те продават също така и скрежини, хладилници и ред други неща. Казва се следния. В другите видеа посочих как получих машината. Само да уточня, че я получих в дървен касон, аз така му казвам, някой му казват касетка. Беше опаковано. Искам да покажа в какво състояние е самата машина, която всъщност е облечена в фолио. Абсолютно чисто нова е. Тук там е, както се вижда и тук, показвам да може да видите, има дръскотинка, но всъщност това не е, че машината е стара. Това, ако искате, всъщност си го махате. Това е фолио, което всъщност се маха, ако решите. В случая не ми пречи и ще го оставя. Както виждате, ето е тук от тази страна също има. Това не означава, че машината е втора употреба. Машината е абсолютно чисто нова. Много съм доволен. Ето да видите за какво става въпрос. Препоръчвам с две ръце. Затова заставя с фейса си. Повтарям още веднъж. Сайта се казва Мартин Аудо. Може да го намерите във Facebook. Останете със здраве, всичко добро!